И да видим са клуб за... Извинявам се, клуб за народни танци Моряците от Варна. Ръководител на Моряците е Силвия Матева. И започваме с Тройче, нали не бъркам? Тройче, Шопска етнографска област, тактов размер 2/4. Тройче. Сега предстои да видим Старо Брезнишко, Шопска етнографска област, тактов размер отново 2/4.
Дами и господари, гледахме едно изпълнено с ново настроение Старо Брезнишко в изпълнение на моряците. Сега предстои да видим тяхното четворно от Шоска етнографска област, размер 7-8. Аплодисменти, силни аплодисменти за моряците. И чакайте на танцевалната площадка да си получите наградите от Райска градина. А сега вече трябва да се готвят от Чекалище Светлина, Лозенец. Още еднъж на моряците, много емоционални хора, много сериозни технически изпълнения. Много добре. А сега продължаваме още еднъж с Читалище Светлина Лозенец.